Невиждана буря, която превърна в лед всичко, до което се докосне, удари САЩ наскоро. Ледът по дърветата толкова много натежаваше, че кършеше високи борове с лекота. Тази аномалия беше част от по-голяма ледена система, която засегна дори южните щати на държавата. Много кадри от различни източници показаха инциденти с десетки падащи от ледената тежест дървета. По тревата може да видите колко лед всъщност се е образувал и как клоните на всички засегнати растения натежават.